Completele, Mirci, Mirci! Completele, cătele, urâtul cătele, uha! Как ти днес? Как ти какво са? Добре. Как ти? Настроението добре ли е? Добре, Вало. Какво правиш днес, Вало? Нищо, пизуре съм. Аз не се оплаквам, аз си знам парите, знам си какво става и как се въртат нещата. Залагам си и това е, кротко си го давам, но и всеки си гледа него си. Какво вестник да си го купил, бе? Не пипай тук сега, това не е за слави артисти, това не го пипай този вестник, това е мачове, това са неща, които за интелигентни хора, не за такива като тебе нещастници. Какво ли пипай тук вестници, вестници? Заложи ли нещо, какво правиш с това? Аз пари правя, Жорко. Аз парички правя, моето момченце. Какво мислиш ти? Ван дер Бург и Лихтенбах вчера много ме изгъниха. Слагам им хикс, разбираш. И аз им бях сложил четворка. 4 хикс на коефициент 15. Коефициент 15! Ван дер Бург и Лихтенбах. На 40 стотинки 15 коефициент. Знаеш какво значи това? Ама колко ще спечелиш от тия 40 стотинки? Виж какво, моето момче? Аз не говоря с някакви цървули тук и цървули охрови, разбираш, и някакви гашници. Кой си ти, бе? Охлюве! Охлювчета с малки дребни средства и служащи такива лигави. Като тебе, Жорко! Като тебе! Охлю! Ох! Селячко, долно дупене, Жорко. Знаеш колко ще да спечел? 4 лева! 4 лева! Смешни. Аз си знам парите, бе, Жорко. Сега само Люксембург остава. Охлю!